Здравейте, днес се подготвяме за парти. Поли, как стоят тези балони на тавана, да не са по-нисхели? Бебо, не са по-нисхели. А как тогава стоят на тавана? Ами, взимаш един балон и го търкаш във вълна. Така балон се зарежда отрицателно, а пък таванът е зареден положително и така те се привличат. А може ли да опитам? Да. Дай го! Дай го, ще го сборя. Наистина се получава.